Димитрова в железница заради неприятния инцидент с ротвайлерите и нахапаните деца. Два ротвайлера нахапаха трите внучета на човек, излязъл на разходка заедно с децата, които по никакъв начин не са провокирали животните. Даже разбираме, че те са ги нападнали в гръб, тези животни. Чуйте малко от разказа на човека и после отиваме при Вероника на място за още. Кучетата си вървяха с нас и изведнъж се нахвърлиха. Без да има някаква причина. Децата си вървяха спокойно и изведнъж се нахвърлиха. Това беше. Оттам нататък ето ви резултатите. Това е най-малкото, което съм получил аз. А да не говорим за децата. Обаче, ако не беше тази дама с бебето си, която първо напръска със спрей, кучетата свърши се спрея, даде ми една ножичка, да мога да се боря с такова. И в край на края ще тръгна с колата и грабнахме едно по едно децата. Сега на място при Рони. Добро утро. Добро утро. Включваме се от центъра на Железница. Пак да кажем, че всъщност собствениците на ротвайлерите са задържани за 24 часа. Пред разследващите те се обяснили, че кучетата са им избягали. При мен е кмета на Железница Дойчин Сремкин, директора на екоравновесие Веселина Сенов и доктор Тихомир Пърлев, главен инспектор в Столичен инспекторат. Добро утро на всички. Добро утро. Господин Сремкин, като кмет на Железница, вие вчера сте така получили информация от първо лице. Може би сте разговаряли с самите деца и с дядото. Значи аз получих информация, че има деца, които са нахапани в района на Железница под Железница към минералните извори. И с кварталния инспектор започнахме да търсим кучетата. Търсики кучета, разбрахме, че те са се настанили, дошли са преди обяд в долния край на селото. Дошли са от Симеоново? От Симеоново са дошли кучетата. За колко километра? Ими някъде около 12 км са изминали за дойде до тук. Но по там екопатека. По екопатеката. При което жителите на селото, долния край на селото са ги видяли. Даже кучета не са били агресивни тогава. Даже и деца са ги обгрижвали. И много интересно кое ги провокирало тези кучета, за да нападнат децата. Започнахме... Вие знаете ли да е имало някаква провокация от страна на нахапането? Не знам точно какво е станало и кое е продиктувало тяхното нападение, но аз не защитавам нито кучетата. За мен е собственица за виновни, защото знаете, че едно куче е грижа. Значи, за да го гледаш това куче, той изисква грижа, внимание, възпитание и така нататък. Съжалявам за децата, това, което се е случило. Надявам се бързо да се възстановят. Разбрахме, че живеят в чужбина. Живеят в чужбина от години. Идват тук от време на време при дядото и бабата. Един път, два пъти в годината. И точно през този момент, когато са се разхождали към минералните извори, кучета са ги нападнали. Имало е обява в социалните мрежи, че тези кучета се търсят, вие не казвате. Да, преди обяд в социалните мрежи е пусната обява, че тези кучета се издирват от собственици от Симеоново. И след това обаче разбрах, че са пуснати по някакъв начин. Не знам каква е причината тези кучета да дойдат тук, в нашия район. Казахте ми преди включването, че често се случва тук да оставят кучета в този район. Много често, минавайки през селото, пускат бездомни кучета, които създават проблем на населението. Разбира се, ние реагираме веднага, търсиме осиновители, търсиме приюти, за да ги премахнем, което създава много, много проблеми. Имахме случай преди 2 седмици, едно куче на Урвич 17 беше, което създаваше проблеми на жителите, скачаше ги и нападаше. Намерихме осиновител, който го взе кучето и в момента кучето се намира извън селото. Но е много трудно да се справим постоянно с тези проблеми. Веселин Насенов, директор на екоравновесие. Получавате сигнал, идвате на място. Агресивни ли бяха кучетата? Не, нито при залавянето, нито след това при настаняване в клиниката. Кучетата проявиха агресивно поведение. Добре гледани ли са били? Да, при първоначалния медицински преглед се оказа, че животните са добре гледани. Добри представители са на породата ротвайлер. Едното куче има лек кожен проблем, но като цяло кучетата са добре гледани. Няма признаци да е извършвано насилие над тях. Така че, нали, кучетата са в добро общо състояние. В
клиника? В ветеринарна клиника Връбница са под ветеринарно-медицинско наблюдение в момента. Едното е било поено, защото е бягало? Да, имаше опасност кучето да избяга, затова едното беше опоено, другото е заловено, без да се налага да бъде опоявано. А какво ще се случи сега с тези? Чакаме последващи разпореждания на разследващите органи. Към настоящия момент животните ще бъдат настанени и ще бъдат отглеждани в ветеринарната ни клиника. Доктор Пърлев, разбрахме регистрирани животните от там нататък. Каква е задачата на столичния инспекторат? Кога всъщност, 2017 ли са? Да, тези кучета са регистрирани 2017 година, значи спазено е едно от изискванията, нали, което контролираме ние. От тук нататък контрола на поведението на домашните любимци е изцяло в отговорност на стопаните. В случая, какво казва наредбата за този вид порода? Закона казва много точно и ясно, че собствениците на домашни кучета трябва да вземат мерки животните им да не създават опасност за хора и други животни. И съответно да се водят на повод или да не се допуска по никой начин да се стига до такива инциденти. С наморник, да, агресивните. В случая не са били с наморник, но те са били и без придружител. Значи не са били и на повод, а са били свободно пуснати. Вие не сте ги проверявали? Не, конкретно тези кучета не сме. Казвате... Не е имало инцидент фактически, но не са проверявани. Отговорността е изцяло... Изцяло на стопаните, още повече, когато става въпрос за такива сериозни породи кучета, които изискват така да се каже, грамотно отношение в... отглеждането им. Това е порода с специфичен темперамент и характер и не случайно в много държави са на особен режим на отглеждане. Тези породи, не само те, но Ротвайлера спада в тези породи. Кажете, с каква статистика разполагате? Колко проверки са правени и съответно какви санкции? От началото на годината имаме съставени 9 акта за установено административно нарушение, 30 глоби с фиш, подготвени са 10, изпратени са 10 покани също за съставяне на акта за установено нарушение. Проверени са около 300 собственика на домашни любимци по жалби и сигнали на граждани и текущите проверки, които се извършват от столичния инспекторат. Благодаря ви. Децата вече разбираме от тяхната майка, че са в много по-добро състояние, възстановяват се. Рони, благодарим ти, Вероника Димитрова, на живо. Ние след малко продължаваме с още теми.